Така, здравейте на всички, аз съм Беги Гейминг и искам да ви честитя Коледа. Надявам се, дядо Коледа, да ви донесе какъвто подарък сте му писали на писмото и така нататък. Да, пожелавам си скарате при скарате супер Коледата и да подаръците ви да са хубави, си харесате и така нататък. И да, честита Коледа от мен. И до скоро!